авторитета се гради цел живот, а се разваля с две приказки. С една обида, с едно руганство. Те сега са изродиха нещата. Тия лаптоп, тия GSM модерна, като че ли развалят младежта. Още от мънички научат всички магари, всичките маймунджелъци е такова. Едно време старата хора държаха много на морала. Така. Кога се залюбят някаква двойка млада, те не смеяха да се наближат, да се ущипят, да се целунат, не пък другите вулгарна работа да го. А сега вече тази демокрация за той никой не слуша никого. Вярваш човек, син на Божен съм, всекъде където тръгна, а така първо си се прекръстя. Тук на нашите параклисчета в нашия район давам по 3-4 агнета за курбан, дарения, сирена, кашкавала. Има някой, дето вика, нема нищо, вика, аз не вервам. И кога се случи някакво нещастие, удара кола, нещо, ах, Боже, какво направя. Значи, кога се видиш назор, го споминеш, а пък кога иначе, че го минаваше тъй метър да те горе. Не може така. На времето имало един тука, Манол Кихея. И кога е починал, тук дето дървените къщи са го заровили, и тогава имало куча, овчерско, вечер заравнат гроба през нощта, той в дело къде го се заровили, рови и го търса. Той направил тая параклищата тук в стикъл. Едното Свети Дух, другото Свети Костадин и Елена. И кога ги осветили, и казал, на Свети Дух ще се дава курбан за премеждия. Примерно не може жената да роди, нещо ще да катастрофираш, нещо за болести, нещо за такива работа. А горният параклис на турлата, той се дава, когато вали, гърми, сайбията да пази животните, краво, овце, пастирите, говдарите, да ги пази от гръмова. И по някакви съображения, 2 години, днеска утре са прескочили тия курбана на тази дата, на 3 юни, и 2 години грамотевица мълния убивала човек и от животните, една част от животните. И оттам после нашите хора на 3 юни се колят курбана. Аз съм измъчен син, аз 2 пъти от смъртта се връщам. 7 операции, гангрена, 5 месеца бех в Орила. От 130 кг бех станал 30 кг. И моята майка беше парализирана на легло. И сутрин и вечер се молеше, Господи, зом мен за курбан да сме оживе сено, да не оставя 3 деца сараци и жена вдовица. И като се стреса лав син, то умре, когато бях в болницата, я оживех, пък та умре. Той наблюдава. Така. И тогава, ага сториш някакво провинение големо, не го отмъщава лично на теб. Ти си направил провинението, ще го отмъсти я на детето, я на някакъв съвсем близък човек. Да се чукаш главата и да страдаш. Една жена, и та с партийния секретар, тормозия хората, кордисва ги туйте. И как я наказваше Господ, син? Умрай ги зетя млад и зелен. Остана дъщерята вдовица. Умрай ги сина млад и зелен от рак. Умрай ги мъжа, умрай тако, а тя живи 90 и няколко години да страда, да се мъча. Някой път се налага да се правите на чукнете син за дребна работа, да не се фащате, да се вървиш по пътя спокоен и да те поздравяват хората. Добре, ти цял да не е така, тук така и си говориш с овцете. Да. Те барбони съм се. Седна, пина кафенце, запаля цигаро. И мисля, нали, това да стане, това да стане, ама на къла си го претърквам. Гладна сега, докато 1 час се успокоят. Като си с овцете така навънка, когато вали, не те ли е страх от мълнии? Какво да ме страх, син? От късмет и от таксарат ни се избегва. Ни се избегва. Където и да си, що ми писано, ще те намеря. Кой е таксарат? Таксарат, значи
приключение трябва да мине. Трябва да мине. Съдба. Съдба. Ще да запали, яга сте запалили. Ви една цигара. Его. Ти на тия години сам ли се намираш пазар за агнетата, за млекото? Ами, сам син, кой да тако, не търся такива монополисти да ме използват, нали, да ме дава някакви спонсор да тако, нали, гледам децата да задоволим, нали, първо да има тук курбанчета да дадем, нали, на параклищата, да сирят се кашкаванчек, но това са несправедлива работа, дето, нали, нагонят по пазарата. На тия години трябва да има мини-мандри това. Ние живеем ден за ден, бе. Сутринта, като са съмна и се прекръстиш, Господи, хубаво, че съм оживел тая нощ. Какво ти казват? Събирай се багажа, ще те глобим, ще те конфискуваме стоката, нямаш лиценз за продан, а на фермерския пазар в Смолян, кога съм участвал, съм удостоен с сертификат и още съм го не сложил на масата и всичко го изкупят. Ти нали си регистриран като земеделски производител? Регистриран съм като земеделски производител. Идва някой път министър, някакъв заместник да нас бират в Смолян, в областта там. И тогава не ни занимава конкретно по животновъдство, а вземе да не прожектира там на екранчето филмчета за растения, за бийки, за алабала. Събери се отделно животновъдите, говдаро, овчера. И аз гледам да седна наотпред, взема думата, когато за изказване, да му кажа някой лав, но обаче глас в пустиня да има една дума. Стой, почекай, Марушчице. Стой, почекай, Марушчице, имам дума да ти кажа. Ситме дребни заговорки. Ама гласо изчезна, се им промени се, нали? Радвайте се на живота, позволявайте си всичко, докато сте млади, ни каза бай Спас. Това, което не видяхте, е неговото чудене. Защо сега младите сме по-огрижени и недоволни? Казваше ми, сега живота е по-лек. Имате коли, телефони, самолети, хляб има на всяка крачка. Светът е отворен. Стига да ви се работи, ни гладни, ни жадни ще останете. Ако ви е трудно в града, ако ви е толкова напрегнато, защо стоите в него? Земята пустее, елате на село, ама иска ръце, ама имате и вие ненаситни очи, казваше овчаря. Каквито и аргументи да му излагах, той не ги приемаше. Наистина ли сме станали толкова недоволни, мрънкащи, оплакващи се? Наистина ли очите ни са станали ненаситни? Или пък сме станали по-мързеливи? Ако е така, не предаваме ли този негативизъм на децата си? И няма ли да превърнем новото поколение в по-лошо от нашето, с по-големи претенции, по-недоволни, с по-слаби характери и амбиции?